Как да използваш TikTok правилно? Първо, защо да ползваш TikTok? Това е супер добър въпрос. И с какво се различава от другите социални мрежи? Ами алгоритъмът му е толкова добър, че много бързо те научава какво харесваш и ти дава съдържание, което е кратко на теми, които са интересни за теб. Това може да е лично развитие, бизнес, маркетинг и така нататък. Важното е да отделиш някакво време да научиш и да покажеш на платформата какво харесваш. В началото създателите на съдържание бяха принудени да създават видеа, които са много кратки. Трябваше да бъде до минута, две, три най-много, за да могат и така сбиваха най-важното в тази минута. В сравнение с YouTube, беше точно обратно. Хората трябваше да разтягат локуми, само и само да има достатъчно съдържание, за да може да се появят две-три реклами по време на цялото това видео. И реално нещо, което би трябвало да отнеме 2 минути да се сподели, те го разтягаха в 10, 12, 15 минути. И когато започват да ползват TikTok, в началото ще започнат да ви се показват разни чалги и някакви не толкова интересни неща. Но ако не харесате тези неща и този тип музика, прелиствайте много набързо, долу нагоре, така че да може да покажете на платформата, че не се интересуват тези видеа. И може да ползвате търсачка да търсите някакви интересни хора, които се интересувате, също когато паднете на такова съдържание, да го харесвате, да го добавяте в любими и по този начин TikTok разбира какво харесвате. Понякога, когато дадено видео не се развива много бързо, може да натиснете в горния десен ъгъл, който е всъщност и в левия или в десния ъгъл, задържате ви от малко над бутоните за харесване и други неща и вече по този начин може да забързате видеото два пъти по-бързо да стане. Когато е момент да правите профили, аз силно препоръчвам да имате един личен профил и ако имате някакъв бизнес или услуги, да кажем, преподавате някакви уроци, дали ще е по музика или по езици някакви, да имате два отделни профила. И личният профил да бъде заключен, да бъде само достъпен само за вас, да може вие да се обучавате, да си харесате някакви неща и това да не влияе на другия профил. А вече другия профил да се ползва само за, да кажем, бизнес, както имам аз на върха. И също имаме личен профил, от който си се обучавам на най-различни теми, личностно развитие, и маркетинг, и бизнес също. Но идеята ми е за профила на върха да бъде само с двете сфери за момента, поне за бизнес и за личностно развитие. Ако имате идеи как да ползвате TikTok максимално добре, споделете го като коментар под видеото и ще се радвам да споделим добри практики, кой как ползва TikTok.